Диспутай на другия. Християни, отиди на Генов за човека. Ели! Браво, бе, Вики! Кого? Кого? Ти излизаш на другия, а Християн идва и ти пази човека! Няма да стоиш назад! Обрато! Без фаул! Излез напред. Гено, за това говоря. Християне! Тамер! Тамер! Лари, спокойно! Тамер! Айде, атакувайте топката останалите! Браво, Тани! Браво, Вали! Гола е наполовина твой! Тоя! Ма стига така на тупо! Ай, Вали! Слушай, Александра! Генов! Генов! Излез сега на горния! Християне, на куни! Не така! Вали, ти си стоиш там на човека, Вали! Колко само от тъпо слуга. Разбързан. Добре, добре, нищо, Крис, гледай само, спокойно. Да. Тренер Генов е развързан обаче. Ай, сега ще го завърши. Дай, че си ти си напреш. Играй! Гого, ела те завържа на бързо. Бързо ела. Бирай, Сашко се начали с чатогарка и с чатогарка. Пак! Гриска, пак можеш да я врътнеш. Внимай, Влади! Да, бе! Потъча, Коко! Пак! Браво, пак! Мокро е тъя! Нищо! Капинов, хубаво му излизаш на линията на тъча. Абе! Събери сега, да, Коко, атакувай! Браво! Там и ти! Пас вътре! Добре, Влади! Давай! Спокойно! Влади, стой там на човека! Стоим така! Капинов, за теб има човек! Генов, там стоиш на човека, близко! Християне, излез напред! Християне, излез! Ти не дупто няма да има торта за рождения ти ден. Това да се взема.
Не бързай, избяга ти, не бързай! Да. Какво? В джоба. Колко остани? Чакай! Колко остани? Остани назад! Християне, влизай! Християн, гледай! Не, вътре! Айде, давай! Кристи! Стъпай! Връщай! Не, пал, Криска, браво! Към тъча можеш! Браво, Кристияне! Давай я! Потъча колко имаш силно. Така, пас. Ама не му е носи, бе, Влади. Затваряй там, да няма удар. Го! Вики, излез, пуска си, Вики, там няма да отстъпваш. Излиза, скъсяваш. Айде, момчета, закъсняхте. Давай, нищо няма. Там и свободи се. Гого, помагаш и в защита, не забравяй. Без фал, Капинов. Само гледай. Хайде, Капинка, бутай. Да, топка. Влади, излез напред. Колко там? Кристияне, много лесно, Давай я! А защо там е, Викторе? Защо почна пак с глупостите, Викторе? Айде, давай дълга, затвориха ги! Апка! Айде, Влади, давай! Мина, Влади! Браво, Влади! Така, Коко, към? Шапките, да не. Извини му се, Коко. Капино, мини назад, Капино. Айде, Капино, застани пред топката. Още напред. Ела насам. Гледайте си хората. Брат Викторе. Брат Вики. Кристияне, кой вкара гола? Айде, успокой се! Добре ли си, Криска? Айде, Капинка! Виж, Гено! Давай, Генов! Гого, стъпай смело, Гого! Нищо страшно няма! Браво, Гого! Добре, Капин. Капинка от вътрешна страна му стане. Отивай, Капинов! Не, това вече не е твой човек, Капинов! Излезте напред! Генов, защо стоиш толкова назад? Генов,
Клато! Тихо! Затваряй към тъча, Коко. Само стой. Тами, спокойно, отнемиш ли топката, спечели терен. Не бързай. Чули ме? Лез, Влади. Не назад. Голямо въртене. Що трябваше да се забавиш? С лице си към вратата, завъртя се. Обратно имаш! Фал, ела назад! Така! Вътре! Гено, влез навътре, стига си стоял извън терена, го-го! Айде, не иди, положи го! Троя, казах ти да отидеш към него! Какво беше това, Капино? Безцелно изритване! Капинов имаш си е с лице и го виждаш. Влади, айде срещай го, Влади. Капинов излез. Браво, Кристияне. Да, не мога. Тръгвай, Влади. Едно на едно играй. Ай, Таби. Добре, браво, Кристияне. Топката. Идва зад теб! Браво! Браво!
Тройен ти. Топката гледай. Браво, браво, браво. Дай я вътре, Гого, дай я вътре! Това е ви средата, ти е свободна. Кристиане, ела насам, Кристиане. Дълга бе, Ванко, дълга напред. Генов, много лесно, Генов, не си в мача. Изобщо не си в мача. Айде по-смело, нищо страшно няма. По-смело. Дени, какво правиш? Води, мърди на някъде, води. Загрява. Загрява, да. Води, Стойко. Да. Горе. Всеки човек. Защо го цапни главата? Айде, излез, излез напред, излез напред. Айде, Гого, Айде, силно потъча. Търсия, търсия, Гого. Давай, давай, налял се. Давай, била, дей. Добре, пас. Пас, Дени. Давай, давай. Пъдия, Дени. Гони, гони, гони. Айде, че, пепки. Ради, излез, Ванисия! Ей, Ванисия, Ради, браво, така! Викаш аз точно така! Дай, Ванко!
бутай напред. Хвани си я, Ради! Тихо! Виж как бутат вас. Топка! Ко скача? Забиеш ли капино? Ко скача? Остави си я на линията дълга напред. Събери двамата защитници, съберете! А той има нарушение, извинявам се. Давай! Пак му дай бързо! Дълга банко! Браво, Ади! Събери, Кристияне! Браво! Аре, Пепе, давай! Вършено диша в врата, когато е по-бая, може да е... Нищо, Ванко, затваряш го там към тъча, го избутваш. Давай. Обеди си я сам си, обеди си я влез. Капино, стига се обажда, още ще изгоня. Чули ме? Айде, Тами, излез ти, трябва да си там, Тами, не сега да отиваш! Ой, удар, браво, бе! Браво, бе! Тами, петнака излизаме! Не после, петнака! Айде! Кристияне, излез сега на човека. Туапчев, излез. Пак там, аз ли, ти ли, кой? Давай я на Дулапче, бързо! Ти си Гого сам! Вас, потъчат там и... Защо всички отидахте към топката и двамата защитници? Защо отидахте към топката? Бързо към топката. Вътре се. Браво, пас! Айде, дай, Тами, натисни се! Обикаляте ги само! Може му! Айде, Тами, айде дай малко! Дени, излез напред! Чай, кого? Айде, чисти! Добре, Тръгни! Навътре! Айде, дай, натисни го там! Пепи! Дулапчев, много закъсняваш, Дулапчев! Там по време.
Айде, човек! Мислите го! Възете! Възете! Вътре, вътре! Айде! Сърваха, Дени, вземай! Смяна! Да мерим ни вътрешен халф. Генов. И Долапчев. А, не Долапчев, извиняй, Кристиан. Кристиан. Кай е това го? Дори, че трябва. Запази я, Дени! Пас! Айде, пазваме елементарна топка, Дени. Дай! Айде, излезте напред! Излезте напред! Дай, Дени, дай гони го! Гони го! Айде, Изведи го! Айде! Взимай я! Стяне, измени с тялото! Айде! Силно. Давай му там мързо!
Знаеш, що не го върна в Изгрев, в Славеко? Сам Ванко, паса! Ванко, Дулапче, файде моето момче, събуди се! Айде по-смело! Даме, скоро! Давай! Влади, Влади, като е поемиш там, няма набутвай пак към тъча. Завърти се на другата страна да бъде паса. Трябваше да направиш.
А защо не го направи? Води ви Стойко! Колко пъти Капилов е ни и същи неща? Е ни и същи неща! Пробай, Кристиан! Тук, Капинов, ако си я беше поел и я беше насочил, влизаше. Малко, ама прав, хубав удар. Дай, Капинов! Айде, Капинов, не те отстъпва! Айде, Айде! Като качат някои други. Много лошо кашната. Чи си на топките, защото са най-напотре. Айде! Давай! Давай! Виси! В центъра! Свиня. Давай.
ли? А, така ли? Аз съмнах на премиера, тя ми ги явно помогна. Срещай, взема Денислав с мен. Долу ли отиват? Айде! Капинов, какво правиш? Къде трябва да си, бе, Капинов? Коко, Коко, ела насам. Капинов, стой на другия. Влади, излез на седмицата. Генов, не ти. Прехвърляте си го. Айде, поздравяйте, други.